колкото по-бързо вакцинирате. А то зависи от броя на ваксините, но тези, които са тук, по максимално бърз начин да бъдат поставени, за да може колкото може по-бързо да освобождаваме един по един бизнесите, които сме затворили. Хората, които преодоляват и оздравяват, вакцинираните хора трябва да станат 2/3. Това е нашата цел. Колкото бързо го достигнем, толкова по-добре. Защото, повтарям, огромни пари се харчат за тези сфери, които сме затворили. А и за мерките 75/0, 60/40, 50 лева на пенсионерите, продължаваме да ги изплащаме и ще ги изплащаме на медицинските работници на първа линия. Продължаваме и ще ги изплащаме. 42 000 деца днеска повече отиват на училище. 460 000 учат присъствено, което е много важно. Така че колкото може повече деца да си се върнат в красните стаи, живота да продължи нормално.